5 минути. Да, снимем пас. Ти с тази камера, моля да. Ще почна говоря глупости, наистина, защото аз съм Виен. Здравей, аз съм Николета Лозанова и се радвам да попаднете в моето предаване. И, сега, какво правим? Знаете, че аз съм тимплеер. Сега, да почнем от начало. Добър ден, аз съм Тодор Славков. Аз съм от комунистическо семейство. Повечето неща дължа на фамилията. Това няма какво да го отричам. Какво работа е тайна за всички. Дядо ми ще го запомня с това, че винаги ми е казал: Тодор, ти си любимия ми внук, никога не се промени. Ти трябва да питаш това верно ли е. Да ти кажа, че не е верно. Аз му виках татко точно. И той в последните години на България е най-големият държавник. Това е спорно. Той те неща, които ги е направил, 25 години не мога да ги развалят още напълно. Предполагам, че е шега, че искате да се върнете режима преди 89-та. Нали това е шега? Не, но мога да ми викате другаря Славков. Също в това режим. Нямаше корупция, имаше детски градини, аз имах шофьор. Лятото ходехме на Евксиноград, Царска Бистрица беше наша и така нататък, няма повече да ви занимавам с това. В моето семейство има доста будители. Това го казвам съвсем на сериозно. Аз не се включвам в това число, разбира се. Пия колкото организъм и понесе. Напоследък пия доста по-малко, отколкото преди. Сега просто наистина съм намалил алкохола. Да. Преди бях главно известен с моите родители, с които се гордея, след като участвах в предишния Ви Брадър. Аз излезнах от гардероба, така се каже. Тодор, дядо, ти имаш ли маратонки? Не, той не ходеше, те го носеха за това. Като след познат как е. Напоследък, след участието ми в най-различни формати, мисля, че доста хора са добили грешна представа за мен. Мисля, пътичко това да бъде вкарано в правия път. Мотивацията тук е никаква за мен да спечеля. Вече съм спечелил това просто, че те наградите не ги дават предварително. Това не се малко преди, че ги взема смисъл. Но имам тактика, невероятно. Абсолютно никаква. Влизам, за да бъда в себе си.